Don't try to run away from the things you need to say. My heart is like an open door, but it won't come in no more. I can feel what is real. Здравейте, приятели! Това са VYork Tutorials. Днес е понеделник и дойде време за нов урок. Тази седмица ще ви покажа как да си направите мускули без да тренирате с помощта на моята и ваша любима програма Photoshop. Стига вече обяснения. Започвам с урока, който тази седмица не знам дали ви казах, е как да си направим мускули. Т.е. ние няма да ги правим, ще видите сега какво ще се случи. Отваряте си снимката, която желаете. Аз съм избрал снимка на едно клощаво момче, в смисъл без мускули. За да не кажете после, да, ама той си има се мускули в началото. Копирате бекграунд слоя и прилагате на изображението филтър Liquify. И с ето този инструмент, пръстчето, първия, разширявате малко рамената. Разбира се, стремите се да изглежда адекватно. И съразмерно, а не някакъв такъв мутирал, все едно е. След това избирате ето този инструмент, четвърти отгоре надолу, оголемявате размера на вашата четка и разширявате малко ръцете, ако има нужда. Смятам, че така е горе-долу добре. Ето, виждате промените. По-широки рамене направихме на момчето. Сега добавяте снимка по желание на някой с по-оформено тяло. Намалявате прозрачността, така че да можете да ги напаснете двете изображения. Добре. Ето така. Вдигате си пак прозрачността на 100% и добавяте маска на слоя ето от тази иконка тук. След това с черен цвят и помощта на кофичката запълвате изображението. Всъщност маската запълвате с черен цвят. Взимате бял и мека, така средно голяма четка, бял цвят и средно голяма четка и започвате да осветявате тялото и да всъщност да си правите новото.
Ако така ви се случи като на мен, не се притеснявайте. Просто се приближете малко, изберете пак черен цвят и управете положението. Нищо не е фатално. Малко повече изместих. Картинката. Но няма нищо, вие можете да си поиграете повече и да си го направите както си желаете. Внимавайте тук да не оставят те такива неща, където да ви издават. Също така, когато отцветявате второто хубавото тяло, внимавайте тук с тези кости, защото по някой път, ето сега ще ви покажа, когато отцветявате, аз този път съм ги напаснал добре. По някой път, когато отцветите второто тяло и ако примерно не е добре напаснато с първото и костите се разминават, стои се едно, има два реда кокали, ето тези тук при раменете. Внимавайте с тия неща, все пак, нали, трябва да изглежда реално. Сега, за да не стои така по-тъмно новото тяло, ще добавим Image Adjustment Image Adjustments Levels и съвсем леко ще изсветлим тялото, новото. Ето така. Мисля, че е добре. И като за финал ще добавим Gradient Map с черно-бял градиент в стил Soft Light и прозрачност 50% примерно, за да подсилим светлосенките на нашето изображение. Може да си добавите и друг градиент, ако желаете, но с другите не изглежда добре. Ето тук има нещо, което адски много ме дразни, но не стои никак добре. Ето така. Смятам, че е по-реалистично. Вие можете да спокойно да се водите от контурите на вашето тяло, все пак да не изглеждате като някакви изроди. Това е един така лесен начин, виждате разликата. Без фитнес, какво направихме? Има и един друг, който е в случай, ако сте така, примерно имате някакви оформени вече мускули и просто искате да ги подсилите, може да използвате
Burn to инструмента и съвсем леко да потъмните сенките на вашите мускули. Ето така. Не прекалявайте обаче, защото си личи и става грозно. Ето, примерно така. Отдръпвате се и виждате как всъщност вече коремните мускули изпъкват. Това обаче не... Ето, виждате каква е разлика. Не важи при всички изображения. Трябва да има светлосенки, за да можете да работите с тях. И така. Това беше от мен за тази седмица. Надявам се урока да ви е бил интересен и полезен. Остава да ви приветствам, да харесате страницата ми във Facebook, Photoshop уроци. Да кажа още веднъж да се присъедините към нашата група в VBOX, уроци за Photoshop. Продължавайте да четете моя блог. Радвам се на писмата, които ми пращате. Благодаря, че ме подкрепяте и нещата, които правя имат значение за вас. Надявам се да продължавате в същия дух. Аз ще продължа за вас и така. Това беше от мен за тази седмица. Ще се чуем следващата. Чао!